Добро утро с новините по света и у нас в 8. България избира, гласуваме за нов парламент. Развитието на държавата и кой ще поеме управлението за следващите 4 години зависят от нашата воля днес. Гласуваме в условията на световна пандемия. Изборният ден започна преди час нормално, със спазване на мерките, както от членовете на комисиите, така и от първите гласуващи. Знаете, че за първи път на тези избори имаме възможност да гласуваме с бюлетина или машинно. Право на глас имат 6 635 654 души по данни на ГРАО. Знаете, това число се прецизира до последно дори в деня на изборите. Общо 30 партии и коалиции ще се състезават за представителство в 45-тото Народно събрание. Местата в парламента са 240, а кандидатите за депутати в пъти повече – 6895. Ще гласуваме в повече от 12 600 секции, вот ще има и в 199 секции в болниците. Броят на подвижните урни за карантинирани е 46. Дистанция, дезинфекция и дисциплина. Това са трите правила, които трябва да спазваме и в секциите. От Централната избирателна комисия сега включваме Милена Кирова с още информация и указания. Милена, какво е важно да знаят зрителите? Добро утро отново от Централната избирателна комисия. Един час откакто България гласува. А сега ще ви покажа и хартиената бюлетина. Знаете, тя е дълга 60 см, като в едната половина на бюлетината, в лявата и част, са подредени според жребия, който беше изтеглен от Централната избирателна комисия, партиите, коалициите, независимите кандидати, както и квадратчето «Не подкрепям никого». А в дясната част на бюлетината са преференциите, като това, което можем да кажем е, че бюлетината за чужбина няма преференции. Трябва да знаете, че бюлетината трябва да бъде откъсната от председател или член на секционната комисия от пред самия избирател и да се постави първия печат, след което избирателя влиза в тъмната стаичка, упражнява своя вот, излиза от тъмната стаичка, след като е сгънал своята бюлетина, но така я сгъва, че да остави възможност да се постави и втория печат на бюлетината. Тези, които искат да гласуват с машина, могат да го заявят пред секционната комисия. Трябва да знаете, че в секциите с над 300 избиратели има възможност за машинно гласуване. Много пъти се уверихме, че гласуването с машина не отнема много време. Минута, минута и половина, в зависимост от това дали избирателя вече е взел своето решение, като той получава една от три карти, поставя я в машината, на екрана на машината се зарежда бюлетина, която е същата като хартиения вариант, само че тя е разпределена на три страници с бутон за следваща страница. Той може да си избере да прелисти и да направи своя избор. Съществува и бутон за връщане назад и по този начин избирателят да преосмисли, да промени своя вот, след като вече е сигурен за кого ще гласува. Той в крайна сметка натиска бутона гласуване и излиза една малка разпечатка с QR-код. Тя се сгъва и заедно с картата се отива обратно при секционната комисия. Разпечатката се пуска в непрозрачна кутия. Това е разликата от хартиената бюлетина, а картата се връща на секционната комисия. Дали навсякъде е започнал нормално изборния ден? Очаквайте повече подробности в следващите ни включвания. Видяхте от включването на Милена Кирова как можем да гласуваме с бюлетина или машинно. Сега към 28-ма секция в район Искър в София. Там е Юлия Наева. От нея ще разберем каква е обстановката, в какви условия заради коронавируса се гласува. Юлия, какви са впечатленията ти? Здравейте отново. Тук час след началото на изборния ден, 28-ма избирателна секция в район Искър посрещна първите най-ранобудните си гласоподаватели. Част от тях, наша кратка репортерска проверка установи, че вече използваха машинния вот и се убедиха, че става изключително бързо и лесно.
Важно е да уточним обаче, че машини има поставени в секциите с над 300 гласоподаватели, или това са близо 9400. И още нещо, което е добре да напомним на хората, които са решили да упражнят именно по този начин правото си на глас, е, че влизайки в изборната секция, те трябва предварително да заявят желанието си за това, че искат да гласуват с машина. Тогава вече разбрахте от включването на Милена Кирова, ще им бъде дадена и карта, която се поставя в устройството, визуализира се бюлетината, хората могат да гласуват, дори да променят своя вод. А вече разпечатката, която ще получат, се поставя в непрозрачната кутия, която виждате. Машините нямат връзка с интернет, така че да не стават злоупотреби. Има поставени пана и от двете страни на устройствата. По този начин се запазва и тайната на вота. А за изправността на машините през днешния ден ще се грижат повече от 2000 техници. Първа картина, пълна картина как да се гласува, видяхте и от двете включвания на нашите репортери. Сега да видим какво става в Благоевград. Там право да гласуват имат 313 408 жители на областта. В многопрофилната болница за активно лечение в града ще могат да гласуват заразените с COVID, а за поставените под домашна карантина са разкрити подвижни секции. Как започна изборния ден в Благоевград, ще ни каже Йорданка Бакалска. Добро утро!